Алианс. Има от паладин. Аз на фермата ли седя? Так, това ремежа добър ли е за кайта? Направо брутален човек, те луки сега. Добре, значи аз ще взема ферма и идвам с Митко долу на мина да атакам. Страх ме е горе мене. Ще слова бутанката. Добре, хора имат шаман. Дай горе, горе ще дойде най-вероятно друида с шамана. Паладина го праща на центъра винаги. Ако случайно вземете бъса, махате салто омана. И ако вземем бъса, мината е... Това най-добрият вариант. Значи винаги е хубаво да създадем и бъса, ако можем. Това е много удобно. Само моля да се пъде тяло на флаговете. Аз такива екстер нямам. Имаш хурикейн. Хурикейн ли? Той не прави демидж. Това е за... Кой пази горе, хора? Лъмбърмел, евентуално ако го вземем. Кой остава се разберем? Съм рога предполага се, че съм на къма. Аз пазя. Ще останете основния си демидж, който прави най-много демидж в райда, да пази горе. Добре. Така, горе бием хилър. Ма то ние тогава сме 4 бази всъщност. Като сте на бъса, хора, кажете сам кой хилър от тях е на бъса. Предполагам, ще е паладина от тях. Да не търся горе хилър, кой е такова. Дали шамана, дали друида. Така, лъмбърмел доста са. Да. Петка. Нормално. И колко? Бием шамана горе, хора. Си друида, бърз шамана. Шокве на маскрип, окей. Има се роки. Шамана идва. 3, 2, 1. Го шамана. Шокве, дай сега. Дай, го. Браво. Тапнат съм. Той на шамана, го на шамана. Мите, взимай го. Аз съм сапнат, връщам се към тейбъл. Как да такова? Си друида, хора, си друида. Не, ще чакам. Какво говорите, защо не чувам? Го на шамана. Дай дефенс малко, дефенс. Ще я взема. Добре. Им ресто. И малко дефенс отворете. Айде отваряме на шамана сега. 3, 2, 1. Го на шамана. Го на шамана. Шамана си друида. Им шамана. Обаче ме оставите без много хил. Шамана, хора, бием шамана тука. Не Дайте ми опитвам интера. само. Нямам. Шамана стън. Шокве, да дойде сега. Нямам. 13 секунди. Това, дай на обуда. Айде бием вара. Дай на шамана тука, дойде при нас. Шамана хекс. Дай шамана. Давай. Бъй. Шок вейв на тримата. Айде Дай убивам. шамана бием. Си друида, хора, дайте, фалите връщам този друид. Фиер съм. Се опитам. Друида стън, да избийте отзад деписата, каквото можете. Идвам, Радко. 3 секунди. Много, отиваш много натам, върни се. Оставам те да умреш, да знаеш. Много сме лакоме за 4. Ламбърмел, хора, не мога ги бутни хубаво. Айде, бием, реструида, го, стън, маскрип, го, шоквай, дай сега, добре. Айде, дъкато, 3, 2, 1, дъка, пърчам колко мога. Те горе нямат хилър, избийте ги. Дъкато, хора, фокус дъкато. Моля, може ли да пия?
Добре, айде лока. Почивай. Каза. Бумкина грешка, бумкина грешка, бумкина. Избягай, ай, фанали го. О, фак. Къде отидахте върнете назад? Лока дърпам. Да. Лока дърпам. Чувам. Все пак имаме 3 бази, да знаем, че не са... Ебал съм ли? Дай го вземете. Дай, ще го бутни този рок на стебал си. Двама гъма. Тръгнаха към голда. Бавя. Аз съм на стебал са. Гъма ли е той? Къде е? Айде, отивам баса, идвам, аз отивам баса. 4. Айде, аз отивам долу тогава, хора, аз отивам долу. И аз се да пазя. Не, о, чакай, не трябваше бумкина да остане горе. Къде да ходим? Гъмата ли да? 5 човека. Ауе на флаг, ауе. Не мога. Денис. А някой може ли за всеки случай при мен да дойде? Окей, Митака се качва горе тогава, хора. Митака горе на Lumber Mill-а, защото Shadow пристина лоша опция там да стои. Девет секунди още уча. Идват към бъса, там трима. Аз ще ги сапна отзади, отивам към Лома. Там ще сапна. Те са трима, бе. Давай да ги убиваме докато не са събрали. Сапе, айде давайте. Дай паладина. Отиват лъма. Аз отивам на Лома, Мале. Постъпваме горе, какво? Те пак всички са ли там? Сап. Почна ли файта горе? Флага. Таргет хора, избийте нещо там горе. Отзади Warrior е сам самичък идва зад вас. Warrior е сам самичък. Обърнете се го Аз видите. съм на бетнета. Не, той се включи. Аз съм на Дорида, на Лома горе, на Дорида, ресто Дорида. Окей, го на ресто. Стане, ресто стан, фак. Ресто, хора, бием ресто. Дай ресто, отвори Пазете форма. флага, ей. Ресто, си шамана, бием ресто. Добре, кидни шоти шамана. Умира шамана. Айде, бой това ресто Дорида, го. Малко Execute. Айде, паладина, 3, 2, 1, го! Бъбъл. Няма бъбъл. Изнасят се тук, внимайте. Айде, долу. Излез. Добре. Аз мисля, че мисля, че я пазя. Рога. Митака. Пай да сбега. Роуга е на стейбълса, но не бяга. Дай баса горе, вара хора, баса вара. Та са само двама, не излезе всичко. Идват. И шамана идва отзаде на баса. Сменяме на шамана. 3, 2, 1. Го хард на шами. Шокве. Дай му сега. Аре, бе. Тебе, куруто, те да теба. Бомки на стън. Бомкина. Го. Екзекют. Дай довърши го. Айде. Рога е стелт, внимайте, рога е стелт. Той отиде към мина, Роуга. Да. Стана на 5%.
Имайте бункина и рога, хора. Бункин, рог, някъде. Най-добрият вариант е да седите на моста между лома и бъса. Да, защото така ще бутнати с начало. На лома. Един И може би няма гъма. пато пост. Окей, всичко окей, как беше. Тъй. 8 съм. Аз 4, Лома. Горе. Хилър, хора, хилър да излезне. Статвам. Качат се още двама. Бим шамана на флага. 3, 2, 1. Гон шамана. Шамана на флага, хора. И да рест друида има тук. Шамана, рест друида. Двама са на Хикса, да се връщаме. Мината е най... Горе умира нашия хилър, хора. Шамана бием тук ми так. Добре. Друида отси отзади, ако можете. Прахте. Найс. Айде бункера. Друида, чай, клуб. Айде да като стан си друида. Да се махам ли? Айде бункера довършим, отзади остана. Аз съм на хилъра около стрес. Върнете се на флага, ей. Дайте ме тук горе да пазя флаг. Аз съм. Давай. Пази на стан, който стана бъзо. може би ще... Айде паладина хора тук да вършим. Вара, ела паладина. А тук Мони ли го би паладина? Бре. Аре, липай, бе. Сани го отпътя. Утвайте телата, да. Хора. Браво. Добре е настава. Въпреки, че малко рискохме в началото, на 4 бази, но... Ясно, просто. Супер. Вие сте страхотният човек. Ще натикая след много малко. Те се влъчиха като Сополи и той нашия бил изкайпвал. Да бе, шегувам се. Аз нали за ти пишех фир. Мога да имам мандаринка. Нямам с какво да ги изкайпвам. Так, те няма да дойдат. Ела тук към мене. Къде? Сега на 1400 ще им скоча да ги разцепя, човек. Те без това няма да Това дойдат. Киро не издържа, иска да убия. Те се отказаха. За първата успях да цикулна и да лукна бити да пъспе. Къде? Иска да убива с Кирото на стора. Направо скачаме, човек. Айде, аз се бълнай. Аз са блинквам в тях направо. Ай с масцал да влезем. Знаете, Чай да видя кой да маркирам. Маркира грид. Пускай стелата. То спа купрай по-хътър. Заебава. Сапни го. Не го искам това, човек. Айде шамана фокус, шамана. С 3, 2, 1. Клон шами. Мас, го. Бърз. Убиги! Майко, какво критнаха, човек? Някаква цифра се показа. Айде рестото. Ето при мен е тигъра. Ресто дойде хора. Ето до мене. Ето ма върза мама ти да еба.
Брат ми града. Десно друида, го. Можем ли, господи, аз стоя бункена. Изекиот, дай му довършил. Стънат съм мамци. Айде, дъкато. Удари го. Дъка лоу. Оп, още едно. Лока. Айде. Школа лоу, май. Браво, напред. Тя да опреш, бах ти ден за.